Опасна любов. Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Роли. Хуан Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патриция Малдонадо, Маргарита Ортега, Анна Мария Камбер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патриция Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Аседо. Режисьор Аурелио Валкарсел Карон. 43-ти епизод. Не стана както очаквах. Господин Сантиляна ме изигра в последния момент и не спази договора, който бяхме сключили. Когато пристигнахме в Каракас, се опита да ме накара да работя повече за по-малко пари. Така че реших да прекратя това прословото турне. Мисля, че си постъпила съвсем правилно. Този господин никога не ми е харесвал и нещо ми подсказваше, че няма да ти провърви с него. Ако знаех какъв човек е, никога нямаше да се захващам с него. Не само, че си загубих времето, но и работата си в бар Алкала. Не, не мисля, че си е загубила. Би могла да поговори с Армандо Навара и да му обясниш какво е положението. Армандо сигурно е много зет с фамозната пепита Рондерос, която подозирам, че е използвала случая, за да мине в настъпление и му е напълнила главата с бръмбари. Ти не си ли ходил в бара? Не. Истината е, че отдавна не съм стъпвал там. Пък и за какво? Аз ходех само заради теб. Одеколонът ти е много фин. Той ми е подарък. Подарък? Искам да кажа, че си направих подарък. Изглеждаш ми нервен. Франко, какво става? Пристигам, а теб те няма. Като ме видя се изненада и като че ли нещо те подразни. След това изведнъж реши да излезеш, без да ми обясниш нищо. Кой те чакаше навън? Разговарях с едни приятели, които ме докараха и ме чакаха. Приятели? Какви приятели? Ами, колеги от работата, защото вече съм на нова работа. Знаеш ли, напуснах магазина за плодове. И нищо не си загубил. Сега къде работиш? В една канцелария. Работата е добра. Намерих си я заради теб, за да мога да ти помагам в разходите по апартамент. Така че, няма защо да се притесняваш за провала на турнето си. Надявам се, че само след няколко месеца ще мога да ти дам това, което заслужаваш. Това, което ми казваш, ме радва. Приятно ми е да чуя такива добри новини. Сега вече нещата ще потръгнат. Обичам те както винаги, а може би и повече. Ти си единственото нещо, което има значение за мен. Ти си смисълът на живота ми. Франко е един безочлив тип. Разбрах го, когато ме охажваше с корист. И ми изглеждаше невероятно, че Оскар е загрижен за това, което прави сега. Съвсем естествено да е загрижен. Той му е брат. Да, брат му е, но той не прилича нито на него, нито на Хуан. Те са много предприемчиви, много работливи. И без тях Франко нямаше да бъде никой, защото му липсва инициатива. Единственото, което умее да прави, е да се харесва на жените, а те да се оставят да ги мами. Не одобрявам това, че говориш лоши неща за него, пък дори и да имаш основание. Не казвам нищо, което да не е истина. Не мислиш те да мисля, че му имаш зъб заради номера, който ти изигра. Всъщност, аз не го обичах. Впоследствие разбрах, че съм се заблуждавала. Единственият мъж, когато чувствам, че съм обичала истински Оскар. И заради това усещам, че ревнувам ужасно, като си помисля, че Рут е близо до него. Ти си прекалено темпераментна. Трябва да се научиш да се владееш, Химена. Помогни ми за това. Ще донеса млякото от кухнята. Не бива да работиш толкова много. Днес стана много рано.
Не правя нищо, Хуан. Добре ли се чувстваш? Добре. Когато съм до теб, се чувствам добре. Бих искал да те гледам като царица. Да мога да ти дам най-доброто и от нищо да нямаш нужда. Те ти тъкмо това правиш. Не бих могла да искам повече. Кълна ти се. Толкова те обичам, София. Сутрин, когато се събуди и усетя, че си до мен, благославям Господа, че ме е дарил с най-скъпоценния дар. Мисли си, че си спечелила от лотарията с това турне, се оказа пълна минавка. Трябва да призная, че беше точно така. Не отричам. И какво стана? Сантиляна не ти ли даде парите, които ти обеща? Нали подписа договор? Не. Не съм подписвала. Странно, защото той винаги кара певците да подписват договори. Но мен не. Договорът ни беше само устен. И той се възползва от това. Защо не си признаеш истината и не ми кажеш, че Сантиляна се е опитал да се възползва от теб, но по друг начин? Не е вярно. Той знае, че трябва да ми има уважението. Познавам добре Сантиляна и знам, че той не уважава дори собствената си майка. Опитал се е да те прелъсти, нали? Не е така. Не ме лъжи. Принудил те да легне с него. Не е вярно. Вярно е. Да. Вярно е. Турнето не се провали заради парите. Той беше съгласен да ми плати така, както се бяхме уговорили. Но този нещастник беше решил, че аз също влизам в договора. Когато пристигна в хотела в Каракас, се оказа, че трябва да деля една и съща стая с него. Една голяма и красива семейна спалня с едно единствено легло. Ти съгласи ли се? А ти как мислиш? Прати го по дяволите. И с Емилия трябваше да прекараме нощта в друг хотел и да съберем пари за връщане, защото той отказа да ми признае пътните под предлог, че не съм спазила договора. И си останала без пукната пара, нали? Точно така. Без никакви пари. И си дошла да ме търсиш. Била си сигурна, че ще те приема с отворени обятия, след като толкова те молих да не отиваш, Соня, нещастник. Няма ли да ме приемеш? Ти какво мислиш? Обяснях, когато замина. И все още ме е яд. Яд ме е, ясно ли ти е? Имаш право. Почакай. Не съм казал, че ще ти откажа помощта си. И още по-малко сега, когато най-много се нуждаеш от нея. Ако искаш отново да пееш, можеш да започнеш още тази вечер. Не мога да отрека, че искрено желаях да се върнеш. Предупреждавам те, че ще си имаш неприятности заради мен. Сантиляна ме заплаши, че ще ми иска сметка и че ще ми попречи да работя на друго място. Ако ти досажда, ще му изпратя момчетата, та да му дадат урок. Аз съм много по-голям негодник от него. И ти добре го знаеш. Така че не се тревожи. Ти си оставаш мое протеже. И аз ще се грижа за теб. Хайде, момчета, започваме репетицията. Вече закъсняваме. Репита ще трябва да почакаш. Ще репетира Русарио. От днес започва да пее. Вижте кой бил тук. Не някой друг, а самата Русарио Монтес, която се завръща от голямото си турне и си Южна Америка. Скъпа, колко се радвам, че пак си сред нас. От това голямо щастие дори започвам да се задушавам и ми се допишква. Слушай, ами как успя да приключиш турнето толкова бързо? Нима смогна да обиколиш целия юг за по-малко от 20 дни? Истината е, че не ми провървя както трябва и се наложи да прекъсна турнето. Сигурно сте доволна, Пепита. Не само аз съм доволна, скъпа. Доволни сме всички ние, защото сред нас отново една голяма певица. Знаеш ли, кълна ти се, че се вълнувам ужасно. Предполагам, че и твоето приятелче Франко изпитал също такова голямо вълнение, защото предполагам, че вече си се видяла с него. Да, разбира се, че се видяхме. И какво? Всичко наред ли? Наред е, както винаги. Той ме обича много. И за него аз означавам това, което никога за никого не съм означавала. Не знам какво означавам за теб, нито пък искам да знам. Знам само, че не ми е никак приятно, че тази певица се е върнала.
Не би трябвало да те интересува, защото можем да продължим връзката си без тя да разбере. Достатъчно е да сме малко по-дискретни. Не обичам нито да деля, нито да крия любовниците си. Приятно ми е да се показвам с мъжете, които ми харесват. Пък дори и да ме смятат за скандална. Ето това е. Предупредихте, че съм много влюбен в Росарио. А връзката ми с теб е нещо съвсем различно. Какво? Един вид работа ли? Да, нещо такова. Ти си господарката, а аз те обслужвам. Тогава като господарка мога да поискам да се откажеш от нея. Ако го поискаш, ще трябва да се откаже. Но не от нея, а от теб, защото Росарио е всичко за мен. Заради нея правя всичко това. Иначе ще си остана в онзи жалък магазин, макар че с парите, които получавах оттам, не мога да си купя дори отрова. Започваш да ставаш арогантен. Не съм арогантен, а въпреки всичко си имам предразсъдъци. Ако искаш да сложим край, можем да го направим още сега. Един момент. Не бързай толкова, че може да загубиш, момче. Аз няма да те загубя. Ще се опитам да забравя, че тази певица съществува. Но когато имам нужда от теб, искам да си налице. Защото иначе може и да си загубиш работата. Значи е на нова работа? Да. Каза ми, че работи в някаква канцелария или нещо подобно. Всъщност не ми каза нищо по-подробно, пък и аз не го попитах. Важното, че е успял да си намери нещо по-добро. Но трябва да е много по-добро, ако се съди по дрехите, които са в гардероба му. Облеклото му е доста финно. Да. Резите също. Има няколко в чекмеджетата и всичките са чуждестранни. Каква ли длъжност заема, да не би да е станал депутат или кой знае какво, що ме успял да се здобие с всичко това за толкова кратко време? Да не би да мислиш, че се занимава с нещо нередно? Да се надяваме, че не. Не ми изглежда лошо момче, макар че за вас би направил всичко, защото продължава да е много влюбен. Но може би не чак толкова, колкото Армандо Наваро. Мислиш ли, че Армандо все още ме обича? Щом ви прие в бара, още щом пристигнахте, мисля. Суела обен ингенуа син пикария и yo a solas con un hombre ay no sé qué haría. Tal vez le diera un beso bastante largo. Изглеждаш много щастлив. Личи си, че си доволен от завръщането на Росарио. Да, тя ми липсваше ужасно. Турнето и не мина ли добре? Никак. Онова животно Сантиляна се е опитал да се възползва от нея, но тя успяла да се защити. Защото когато някой не й харесва, става по-агресивна и от котка. Освен това, доказа, че е жена с достоинство, а това ме радва. Пък и дори да продължава да се мъкне Соня, как беше Франко Реес. Той сигурно не я обича много, щом още ходи с онази милионерка. Защото обича да живее на гърба на другите. Ходи с нея, за да я използва. Ако и братите му са като него, ще ме е страх за София. Армандо, аз я обичам. Все още я обичам много. И побеснявам, като знам, че е в прегръдките на онзи мъж. И бих побеснял още повече, ако той е мами. Има някои странни неща, които не разбирам. Истината е, че не знам как бих могъл да ги науча. Ако мога да ти помогна с нещо, разчитай на мен. Но Росарио пее великолепно, както винаги, нали? Да не би да те е яд, че се върна. Не, за Бога. Казвам ти го съвсем искрено. Аз не отричам ничии способности. Тя пее добре. Друг въпрос е, че е глупава и няма капка мозък, защото иначе нямаше да продължава да ходи с онова момченце Франко. Ако имаше поне малко ум, щеше да си остане при теб. Пепите, моля. Все още ли искаш да ми предложиш брак? Предложих ти и очаквам отговор. Ще ти го дам,
Ако вие двамата с нея издържите на изпитанието, ако издържите, много скоро ще бъде мъж и жена. Вече е много късно, татко. Не мога да заспя, защото без да искам чувам радиото. Извинявай, не мислих, че ти пречи. Сигурно нервите ми са много опънати, що ми най-малкият шум ме дразни. Тревожиш се, както и аз. Може би и двамата си мислим за онова, което каза Фернандо. Химена и София постъпиха зле. Влюбиха се и ни напуснаха. Това можем да понесем. Дори и да живеят в бедност. Но да са щастливи. Но какво ще стане, ако тези мъже ги мамят? Нищо добро не може да се очаква от тях, защото умеят много добре да прикриват намеренията си. Изглеждаха безобидни. А виж какво направиха. Да, оказаха се много хитри. Особено Оскар, който ни вдъхваше най-много доверие. Се мисля и премислям. И не мога да разбера, кога успяха да покорят сърцата на момичетата и да ги накарат да полудеят по тях. Не успяха единствено с Сарита, която беше преклено умна и не се остави да бъде подмамена толкова лесно. Сарита. Горката ми, Сарита. Ако сега поне беше с мен. Мисля си за нея, за онова, което се бе заела да проучи. Толкова и се искаше да узнае през името на онази девойка Либия. Защо ли се интересуваше? Да не би да подозираше нещо. Има ли това някаква връзка с тримата братия? Значи е вярно. Франко ходи с някаква милионерка. Точно така. Доня Марухита и Расури. Една вдовица, която тъне в пари и много обича да си има вземане-даване с млади момчета. Но това е липса на достоинство. Как може брат ми да се продава на улицата, като че ли е някаква проститутка? Щом го видя, ще му дам да се разбере. Хуан, по-добре да не му казваш нищо. В известен смисъл, аз помогнах за техните срещи. Те вече се познаваха. Ти си буклук, Оскар. Хуан, за Бога. Та аз не мислих, че правя нещо лошо. Просто ми беше жал за Франко, като го гледах да работи в онзи магазин и да търпи какви ли не унижения. Помислих си, че ще е добре за него да се среща с Доня Марухита. Най-вече защото тя се оказа много щедра към него. Лошото е, че се показва на публични места с нея. Франко никак не умее да се прикрива. Ти си по-безкруполен от него и правиш всичко само за пари. Очудвам се, че си се примирил да останеш без богатството на сестрите Елисондо. Кой ти е казал, че съм се примирил? Наследството на сестрите Елисондо все още ни очаква. Значи лъжеш, че обичаш Химена. И мислиш само за парите й. Не, не, нищо подобно. Аз обичам много Химена. Харесва ми много повече, отколкото съм предполагал. Струва ми се, че вече не бих могъл да живея без нея. Но от друга страна, не може да се мисли само за любов. Човек трябва да е практичен. Ако мислиш, че ще постигнеш нещо, ще си останеш пръст в уста. Не е така, Хуан. Може Доня Габриела в момента да ни проклина. Но колко дълго смяташ, че ще може да живее в самота без дъщерите си и без внучето си, което е на път? Без съмнение, най-накрая ще отстъпи и ще ни приеме. А дори и да не го направи, София и Химена са нейни законни наследници. И по право, някой ден ще получат онова, което им се полага. Както виждаш, няма причини да губим надежда и да се отчаиваме. Казах ти, богатството на фамилия Елисондо стои и ни чака. Не е така, Хуан. Може Доня Габриела в момента да ни проклина. Но колко дълго смяташ, че ще може да живее в самота, без дъщерите си и без внучето си, което е на път? Без съмнение, най-накрая ще отстъпи и ще ни приеме.
А дори и да не го направи, София и Химена са нейни законни наследници. И по право, някой ден ще получат онова, което им се полага. Както виждаш, няма причини да губим надежда и да се отчаиваме. Казах ти, богатството на фамилия Елисондо стои и ни чака. Какво ти е? Не можеш ли да спиш? Не се безпокой, Оскар. Добре съм. Чувствам се отлично. Божичко! Ама какво вие, Доня Хеминитата? Цяла сутрин сте толкова нервна. За трети път изпускате разни неща. Не, не знам какво ми е. Бъдете спокойна, аз ще оправя това. Ваша милост днес е толкова разсеяна. Кой знае за какво си мислите? Спах зле. Тогава значи от умора и недоспиване. Защо не идете да си полегнете, маничко? Как да лягам по това време, като има толкова много работа? Дон Хуанито обича ваша милост и Доня София да му помагате, но не иска да се претоварвате с работа. Какво падна? Тестото за бисквитите, което сестричката ви приготвяше. Убедете я да си почине, маничко, че от сутринта никак не е добре. Нищо чудно да е тръшне някой от тия ужасни грипове, дето ги има тази зима от студовете. Наистина ли си болна, Химена? Не, не, София. Става дума за друго. Трябва да поговоря с теб по един много важен въпрос. Но някъде, където няма да ни слушат. Толкова ли е сериозно? Много е сериозно. Искам да излезем. Защото чувствам, че трябва да ти го кажа веднага, София. Няма ли да излизате днес, Доня Габриела? А къде да отида? Вече ми умръзна да стоя в тази къща без да правя нищо. Може би трябваше да послушам баща си и да замина някъде, ако Фернандо не се беше възпротивил. Трябва да решите как е най-добре за вас. Ева, ти мислиш ли, че дъщерите ми биха дошли да ми поискат помощ, ако някога имат нужда от мен? Много се съмнявам. Те са горди като вас. Но ако се чувствате неспокойна, аз бих могла да ги посетя, за да видя как са. Не. Това не е за препоръчване, защото биха могли да си помислят, че ги шпионирам и така само ще ги настроя още повече срещу себе си. По-добре е ла с мен. Бих искала да поговорим нещо насаме. За какво искате да ми говорите, Доня Габриела? За онези мъже. За братята Рейес. Искаш да ми кажеш нещо за Хуан и Оскар? Кой знае какво е, щом си толкова неспокойна и предпазлива? Работата е там, че не знам откъде да започна, София. Моля те да говориш без заобикалки, защото вече започвам да се безпокоя. До сега вярвах сляпо на Оскар, но след разговора, който чух, започвам да се съмнявам. Какво си чула? Че Оскар и Хуан са се оженили за нас от корист, заради парите на семейството ни. Какво говориш? То това звучи като виц. Не е никакъв виц. Чух ясно, когато Оскар го каза на Хуан. Те са сигурни, че някой ден майка ни ще дойде и ще трябва да ги приеме. Убедени са, че богатството ни ще бъде тяхно. На какво богатство биха могли да се надяват? Та те знаят, че когато се омъжвахме, се отказахме от всичко. Не вярвам да са толкова наивни. Ти сигурно не си чула добре. Кълнати си, че беше така. Възможно е да не ни обичат, а само да искат да се облагодетелстват от нас. Успокой се. Успокой се и се овладей. Ти просто си ужасно объркана. Изведнъж направих връзка между толкова неща, за които преди това не се бях сетила. Странно е, че Франко ми предложи да се оженим и че когато скъсахме, Оскар започна да ми се кълне в любов. Бяха решили на всяка цена един от двамата да се ожени за мен, без значение кой. Ако ти се съмняваш в съпруга си, аз не се съмнявам в Хуан. Смяташ, че те лъжа ли? Не знам какво е станало. Но за Хуан бих сложила ръцете си в огъня. Чувствам, че той ме обича, Химена. Обичаме искрено, а за това човек не може да се преструва.
Него би го интересувало всичко друго, но не и богатството ми. Хуан, може и да е искрен с теб. Но Оскар не е с мен. Успокой се, казах ти вече. Сигурно грешиш. Това е. Грешиш, Химена? Имам ти пълно доверие, Ева. Но пак ме обземат някакви страхове, защото в цялата история все още има много неясни неща. Като връзката ти с тези мъже, например. Какъв ли повод са измислили, за да те накарат да им разрешиш да заместят зидарите? Мислех, че това вече е забравено. Защо ние пак да се връщаме към него? Искам само да ми отговориш на въпроса, Ева. Подведоха ме. Не знам. Ти не си никак глупава. Особено когато ти се възлага да се грижиш за къщата. Видяха ми се симпатични и си помислих, че може би ще могат да свършат работата. Почти всички ние ги харесахме. Само един човек се отнесе с недоверие към тях. Дъщеря ми Сарита. Тя беше открила нещо, което я караше да се съмнява в тях. Никога ли нищо не ти е казвала? Не, госпожо. Ти беше в близки отношения с братята Рейс, Ева. И ти ли не разбра, че Оскар иска да се ожени за Химена? Не. Не, госпожо. Нито за връзката между Хуан и дъщеря ми София? Не, госпожо. Да не би да ги прикриваш, Ева. За какво ми е да го правя? Ти си излагала всички ни, за да им осигуриш достъпа до тази къща. Защо ме питате за тези неща? Не ми повишавай тон. Вие твърдите, че ми имате доверие, но това не е вярно. Докъде смятате да стигнете? Вие сте много изнервена. Самотата ви потиска. Възможно е. Сега, като съм сама, не правя нищо друго, освен да мисля и да се опитвам да намеря смисъла на всичко това, но не мога да го намеря, Ева. Измъчвам се ужасно, като си помисля, че дъщерите ми може да са в опасност. Макар, че те самите си го търсиха. Страх ме, че нещо може да им се случи с тези мъже. Защото в края на крещата ние не ги познаваме. Какво ти е? Моля да ми извините, но нямам апетит. Какво ти е? Нищо. Има ти нещо, не ме лъжи. От тази сутрин забелязвам, че си много странна. А аз не обичам между двама ни да има тайни. А ти нямаш ли тайни от мен? Какви тайни мога да имам? Ти знаеш всичко за мен. Никоя друга жена не знае толкова много за мен. И всичко, което правя, го правя заради теб. Защото те обичам. Заради теб отидох да работя при Илеандро. С риск да шушукат за мен и да ме обявят за безсрамник. За теб съм способен да направя дори и невъзможното, за да ти върна онова, което загуби, като се омъжи за мен. Наистина ли смяташ, че съм загубила всичко, което имах и че никога няма да мога да си го върна? Сигурен ли си, че няма да поискам прошка от майка си и да претендирам за част от богатството на семейството си? Защо ми казваш това? Защото бих искала тези неща да не те интересуват така, както не ме интересуват и мен. Аз зарязах всичко заради теб, защото бях убедена, че твоята любов струва повече. Аз съм на същото мнение. За мен няма по-голямо щастие от това да знам, че съм се оженил за теб. Химена, погледни ме. Погледни ме в очите. Нима не разбираш, че виждам в тях някаква сянка, която потъмнява погледа ти. Химена, за мен няма нищо по-важно от това да те направя щастлива. Защото те обичам. Химена, обичам те.
Никога не се съмнявай в любовта ми. Защото ти знаеш, че си моя господарка. И аз също искам да бъда твой господар. Господар на тези очи, в които искам да остана завинаги. Господар на тези устни, които ме целуват така, както никой други досега. Господар на това тяло, без което се чувствам нищожен. И се сказваш ми такива красиви думи, Оскар. Толкова много думи. Не са само думи. Думи са. Бих искала да мога да вярвам в тях. Не искаш ли да излезеш с мен? Не, че не искам, Рут, а не трябва. Става дума за една много интересна постановка, която тези дни представи един френски театър. Не мога да оставя Химена сама. И без това се виждаме само вечер. Няма никакво значение, можем да идем тримата. Пък и тя ще може да се поразсее малко и да прекара няколко приятни часове. Сигурно се чувства много самотна и затворена. Честно казано, не мисля, че ще иска да дойде с нас. Трябва ли да разбирам, че Химена има нещо против мен? Рут, моля ви да ме разберете. Знаете, че ви ценя безкрайно и нямам думи да изкажа благодарността си за всичко, което направихте за мен, но не знам какво може да си помисли Химена, тя е преклено чувствителна. Или може би ревнива. Може би. Не се безпокойте, Оскар. Няма да настоявам. Сега моля да ми извините. Имам много работа. Много лошо е това, че искаш на всяка цена да го свалиш. Не, на всяка цена. Не отричай, защото те познавам така добре, като че ли съм те родил, скъпа. Остави го на мира и си потърси компания на друго място. С Оскар няма да успееш. Той ни се води, ни се кара. Аз само исках да го поканя на спектакла на Френския театър. Купила си билети? Защо не ни поканиш мен и Бруно? Толкова много искаме да отидем на това представление. С удоволствие ще те придружим. Винаги съм минавал покрай този магазин, но никога не съм се заглеждал. Сега се спирам навсякъде, където има нещо за деца. Започвам да се влюбвам в бебешките дрешки. Дано да му вършат работа, защото много ми харесаха. Разбира се, че ще му вършат работа. Но не избързваш ли малко? Има още няколко месеца. Дори още не ми личи. Освен това, не се знае дали ще е момче или момиче. Защото за момченцата дрешките трябва да са синички, а за момиченцата розовички. Затова купих жълти. Така ме посъветваха. Следващото нещо, което ще купя, е люлката. Трябва да подредим стаята, за да освободим място. Не се престаравай, Хуан. Има още много време. Наистина избързваш. Някой наистина подрежда стаята си и това е Доня Хименита, защото не знам какво е стана днес, но цял ден не пожела да слезе. Остана през цялото време в стаята си и местеше всичко от едно място на друго. Знаеш ли, история ми се много странна. Какво ли може да и е? Ще проверя. Прибери това, Кентина. Ще ги прибера в едно специално чекмедже, където ще държим всичките неща на бебето. Така че, като се роди, стаята ще бъде повече негова, отколкото ваша. Какво правиш? Опитвам се да подредя всичко това. Защо по-добре не си признаеш, че търсиш претекст, за да не слезеш в хлебарницата? Не, че не искам да помогна на Хуан. Само, че ми е трудно да го погледна в очите след всичко, което чух. Ако го беше чула сега, щеше да се освободиш от всичките си страхове и да престанеш да подозираш него и Оскар. Защото за Хуан няма нищо по-важно от мен и детето ни. Не знам какво да мисля, София. Оскар също ме обърка с думите си и бих искала да се заблуждавам. Въпреки всичко, аз го обичам. Ще изясним съмненията ти. Ще ти помогна да оправиш това. Свали това, че тук отгоре не съм чистила. Щупи ли се нещо? Не, не. Изглежда са някакви снимки на негови близки. Тук има някакви неща. Виж, дрехи и други работи. Колко странно. Женски са. На кого ли може да са? Веришка,
Пръстен? Да не би да сме прекалено любопитни. Всичко беше прибрано. София, какво има? Погледни това. Рут? Рут Орибе? Не, не е Рут. Прилича много на Рут, но не е тя. Спомняш ли си това лице, София? Спомняш ли си го? Погледнете добре дъщерите ми, госпожице. Погледнете ги. Мислите ли, че бащата на тези девойки, един човек, който искаше да прекара спокойно старините си сред близките си, би бил способен да извърши нещо толкова отвратително? Вижте, госпожо, няма да кажа нито думичка повече, защото аз обичах много Бернардо. Обичах го много и не искам да го очерня. Обичах го повече, отколкото вие. Повече, отколкото близките му. Смъртта му ми причинява ужасна мъка. И аз исках само да намеря някой, който да ми даде съвет. Исках някой да ми каже какво да правя, какво се прави в такива случаи. Аз наистина съм бременна. Това е тя, Химена. Момичето, което дойде една вечер у дома. Девойката, която твърдеше, че е била любовница на татко. En el amor, yo solo sé que a más de un gil dejé de a pie. Podrán decir, podrán hablar y murmurar y rebuznar, mas la fealdad que Dios me dio, mucha mujer me la envidió y no dirán que me engrupí porque modesta siempre fui. Yo soy así. ¿Y qué? ¿Qué fue? ¿Querés ver el vilene? Eres dicho, tú a cuánto pecho, bic novenno. Какво значение има, Армандито? Човек трябва да може да пее всичко, за да бъде на висотата на една толкова компетентна колежка като Росарио. Е, разбира се, аз никога няма да мога да я заместя, защото тя е просто недостижима. Е, скъпа, освобождавам ти сцената, за да репетираш, пък да видим как ще ни върви тази вечер. Вярно ли е това, което говорят? Щял си да се жениш за нея? Да, искам да се оженим, но тя все още не е решила. Дразни ли те това? Не ме интересува за кого ще се жениш. Много е възможно аз също да се омъжа скоро. За кого? За приятелчето ти, Франко ли? И той е в твоето положение. Чакаме да се реша. Но преди да се решиш, добре е да провериш дали няма да сбъркаш. Защото момченцето може и да не е толкова кротко, колкото изглежда, и да се окаже вълк в овча кожа. Радвам се, че дойде. Защото сега непрекъснато имам нужда от теб. Наблюдавай репетицията и ми кажи мнението си. Какво мислиш за всичко това, София? Не знам. Объркана съм, Химена. Да го питаме ли направо? Не. По-добре да не му казваме нищо. Сега и аз започвам да се съмнявам. София, каква връзка може да има това момиче с тях? Да не би да има сестра? Не. Доколкото знам, те нямат сестра. И кой би могъл да го потвърди? Та ние не познаваме никой от семейството им. Познаваме единствено тях. Трябва да поручим тази работа, Химена. Вие двете какво си говорите толкова поверително, а? Какво има? Да не би да е станало нещо лошо. Май прекъснах нещо, което не трябва да чуя. Ай, пора камино дел ситио мио, карретеро алегре пасо. Nada que es muy
Guajira y muy sentida alegre cantó. Me voy al transportador. ¿Estás aún? ¿Escuchas, Ashley? Не. Нямаш ли да е по-добре да отидеш на представлението на Френския театър, вместо да идваш тук? Не, предпочитам да съм тук, уверявам те. Ядосане си, защото Оскар отказа да отиде с теб на театър. Не е вярно. Разбира се, че е вярно. Защо отричаш, след като ние с теб се познаваме много добре? Малко ми е неприятно, че Кимена ми няма доверие и си мисли, че иска да й отнема Оскар. Ако си го мисли, не е много далеч от истината. Аз не го ухажвам, нито пък имам намерение да й го отнема, защото умея да уважавам. Все ще намеря начин да изясня това недоразумение, защото не искам Химена да си мисли нещо лошо за Оскар и да ми няма доверие. Колко се радвам, че Росарио Монте се е върнала да пее тук. Но се учудвам, че още ходи с онзи тип, а той по всичко личи, че няма намерение да се отделя от нея. За Франко Рейс ли говориш? А за кого друг? Изглежда, че този човек е свикнал да има по две любовници едновременно, защото се пъчи навсякъде с Маруха и Расури. Но сега ще му кажа някои нещица. Ето сега е моментът. Вие сте си това, което сте и никога няма да се промените, нали? Доскоро си играхте с Росарио и Химена, а сега продължавате да го правите с Маруха и Расури. И горката Росарито сигурно не подозираш този човек. Това не ви засяга. Ако искате да знаете, засягаме. Защото аз се възхищавам много на Росарио Монтес. И ако бях по-близък, не бих се поколебал да й разкажа какви ги вършите. Не се заяждайте с мен, защото нямам нищо общо с вас, господине. Леандро, моля те да си вървим от тук. Не си навличай неприятности с този господин. Съжалявам, че не дойдох с приятели си Бруно, защото той щеше да ви постави на мястото ви. И да ви научи да уважавате. Леандро! Как и кога се запознахте с Едми? Запознахме се случайно, преди няколко месеца. И той ми обеща и ме накара да се закълна, че ще продължим да се срещаме. Тайно. Тогава как ще обясните това, че девойка като вас е приела предложението на един женен мъж? Аз не знаех, че е женен. Беше ми казал, че живее с някакви свои роднини. Баща ми не беше способен да извърши такава гадост. Той не е лъгал никого. На теб ти има нещо, но не искаш да ми кажеш какво. Да не би да е във връзка с работата ми. Все още ли си мислиш, че между мен и Рут има нещо? Постъпваш зле, като и нямаш доверие, защото по-добър човек от нея няма. Дори тази вечер ни покани да отидем заедно на театър. Но бях принуден да откажа, защото не исках да те разсърдя. Постъпил си правилно. Нямаше да ми е приятно да изляза с нея. Химена, ти беше толкова сигурна в себе си. Какво става с теб? Нима не ме познаваш? Може и да не те познавам. Като си помисля, знам много малко за теб. Не познавам миналото ти, семейството ти. Веднъж ми каза, че сте повече деца, но аз познавам само Хуан и Франко. Да, имаме и други братия, но не знаем нищо за тях. А какво ще ми кажеш за сестра си? Бях забравила, че когато дойдох да живея в тази къща, ти ми каза, че имаш сестра. Да, но... И за нея не знаем нищо, нали ти казах? Защо не си ми говорил за нея? Спомням си, че ми каза, че е по-голяма и че е омъжена. Да, омъжи се и замина и вече не чухме нищо за нея. Защо ми задаваш толкова въпроси, Химена? Да не би и семейството ми да те интересува повече, отколкото самият аз? Не, не, Оскар. Никакъв случай. Не ми обръщай внимание. Gracias.
гледахте 43-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод Красимира Гореска. Текста четох артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочев.